Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Юлиан Попов се интересува от коментар във връзка с впечатляващото представяне на Нико Хюлкенберг през тази година и какви са шансовете му за завръщане до година. Как така се случи в крайна сметка, че не успя да запази и мястото си във Формула 1 след 2019 година. Да, това, което прави Нико Хюлкенберг през този сезон с автомобилите на Racing Point е наистина впечатляващо. Особено това, което се случи на Нюрбургринг с обаждането на Отмар Шафнауер в 11 часа сутринта в събота в Кьолн. Той добре, че е бил там по работа с РТЛ-та. В крайна сметка много бързо стига до пистата, сяда в колата, направи една прилична квалификация. Беше съвсем логично да няма достатъчно добро темпо. Реално след 4 обиколки няма как един пилот да извлече достатъчно добър процент от възможностите на колата, за да постигне по-добър резултат, но феноменално беше състезанието му. По същия начин стояха нещата и на Силвърстон тогава, когато две надпревади замести Серхио Перес. Това, което наистина прави впечатление е първо, че той се намира в изключително добра форма, натрупани опит, начина му на работа с отбора дават много интересна информация за всички във Формула 1, за това, че той е един добър възможен вариант за работа в техния отбор в близко бъдеще. И сега от тук, ако тръгнем към това, дали можем да го видим отново в Формула 1, защото много често напоследък се задава този въпрос. Има няколко опции, които изглеждат според мен реалистично за неговото завръщане, като би ги степенувал така. Най-реалистично е евентуално завръщане на Нико в отбора на Хаас, евентуално да замени Грожан или Магнусен, защото в Хаас все пак разчитат на информацията, която получават от пилотите, затова и търсят малко по-опитен пилот. И ако, примерно, направят една нова комбинация, напълно нова комбинация с него, той ще бъде опитният състезател, около който да изградят така развитието на автомобила си и като евентуален или негов съотборник, може да говорим за привличането. Примерно дори на Мик Шумахер, ако да речем в Алфа Ромео запазят конфигурацията на Кими Райконен и Антонио Джовинаци, или разбира се има съвсем други варианти, за които също доста говорихме. Онова, което е като втори вариант според мен и за което също се пише напоследък, е евентуалното му преминаване в Red Bull като съотборник на Макс Верстапен, което според мен не е съвсем реалистично. Ако те изобщо тръгнат, доктор Марко и компания тръгнат към ангажирането на пилот извън програмата на Red Bull за млади състезатели, по-скоро ще се ориентира към Серхио Перес, който също е свободен в момента. Но възможни са доста въртележки, значи един от много интересните варианти, който в момента започна да се обсъжда, е свързан с едни разговори, които примерно Рено започнаха с Пьер Гасли. Пьер Гасли, за да бъде привлечен той на мястото на Естебан Окон, не бяха много доволни от Окон в последните състезания, независимо от факта, че в крайна сметка той беше само на 19 000 от Дани Рикьярдо в Нюрбургринг, че направи серия от добри представяния, но вероятно очакванията са били по-големи. И ако, да речем, пък предположим, пак казвам, всичко това са много така условни разговори, ако предположим, че премине Гасли в Рено като съотборник на Фернандо Алонсо, в Алфа Таури също ще бъдат освободени и двете места. И ако Цунода, младия японски пилот Юки Цунода, който прави страхотно впечатление във Формула 2, той е трети зад Мик Шумахер и Калъм Айлът, значи ако приемем, че Цунода отиде в Алфа Таури, там да бъде един от двамата пилоти, а Алекс Албан да се върне отново в отбора от Файнца, което изглежда все по-възможен вариант. Наистина едното място в Red Bull се отваря.
И дали Нико Хюлкенберг ще бъде предпочетен пред, примерно, Серхио Перес, труден въпрос. Вариант следващ може да бъде също участието му като трети пилот. Не случайно каза и Тото Волф, че може да бъде ангажиран и от тях. Но, примерно, в Астън Мартин също е много малко вероятно да приемем, че до Себастиан Фетел ще е друг освен Строл, сина на собственика, но примерно Нико може да бъде пак някаква резерва. Има варианти за него. Важното е, че той показва едни много-много добри качества. По принцип, в цялата си кариера във Формула 1, той демонстрира една стабилност, едно добро представяне и достигане на добри резултати, без по някакъв начин да блести свръх много като пилот, който може да излезе много над възможностите на автомобила в конкретна ситуация, но достатъчно добър пилот, за да постига важни резултати от гледна точка на класирането на тима си в шампионата, което става изключително важно от гледна точка на влизането в сила на правилата за 2021 година и нататък във Формула 1 за ограничаването на бюджетите на 145 милиона долара и ще бъде много важно каква част от тия 145 милиона ти ще получаваш от ФОМ, от Liberty. И ако отборът ти се класира по-напред, има значение и за вече начина, по който ще организираш изследванията си по автомобила и всички останали компоненти, така че Нико Хюлкенберг според мен има възможности. Проблем за него е факта обаче, че той няма менеджер, че се раздели преди доста години с Вили Вебер. Вили Вебер е бившия менеджер и на Шумахер, който има страхотно добро усещане за това къде може да се продължи една кариера. Нико беше с него в годините в А1, когато направи страхотно впечатление, преди това в малките формули също. И факта, че в момента не може да разчита неговата подкрепа, според мен не работи в полза на Хюлкенберг. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.